Здравейте, приятели! Дойде време да изтеглим и последния победител от Игра на книги. Една игра, която организирах от началото на април, мисля, 2020 година. В този последен шести кръг играхте за моят сборник 26 истории. Участниците са петима. Сега един от тях ще спечели книгата. Кристина Маринова, Христо Минков, Галина Талева, Юлия Мачева, Веселин Младенов. Един от тях ще спечели. И книгата 26 истории печели Юлия Мачева. Надявам се, че през тези 6 месеца повече, 8-9 месеца ви е било интересно да участвате в Игра на книги. Честито на Юлия и очаквам на лично съобщение да се свържи с мен, за да изпратя сборника. До скоро!